Една цел без план е просто желание. Антуан дю Сент-Екзюпери. Късметът е това, което се случва, когато възможността срещне доброто планиране. Томас Едисън. Основната идея на архитекта е, че планирането и структурата могат да са от полза на креативността. Неговият подход е да разделя големите проекти на по-малки задачи и да разчертава своя творчески път. Силата на архитекта е да внася ред в хаоса. Той разбира, че творческият процес може да бъде объркващ без ясен план, затова набляга на структурата и разбива големите проекти на малки изпълними стъпки. Чрез организирането на процеса той го прави по-управляем и продуктивен. Планирането носи яснота и намалява претоварването, особено при големи или сложни проекти. Разделянето на задачите на по-малки стъпки прави процеса по-малко плашещ и поддържа инерцията. Архитектът очертава своята визия. Преди да започне, той създава предварителна схема на проекта си, за да изясни посоката. Той раздробява задачите, разделя големите проекти на малки изпълними стъпки, за да поддържа темпото и да избегне претоварване. Архитектът използва системи и инструменти. Организира работата си с планери, мисловни карти, електронни таблици или софтуер за управление на проекти. Той прецизира и адаптира, преглежда и коригира плана си според нуждите, като запазва баланса между структура и гъвкавост. Архитектът определя крайни срокове и етапи. Създава времева рамка, за да следи напредъка си и да избегне прекаления перфекционизъм. Леонардо да Винчи е създавал детайлни скици и чертежи на своите изобретения и е третирал креативността с научна точност. Толкин е разработил обширни карти, езици и истории преди да напише Властелинът на пръстените. Лудвиг ван Бетовен е планирал композициите си методично, като водил записки с множество чернови и ревизии. Стенли Кубрик е подготвил филмите си до най-малкия детайл, като гарантирал, че всеки елемент служи на визията му. Потенциален риск за архетипа на архитекта е, че прекалено структурирания подход може да доведе до предвидими или стерилни резултати. Затова той се старае да оставя място за спонтанност и изненади. И за финал един въпрос за размисъл. Къде в творческия си процес можеш да добавиш повече структура, за да подкрепиш идеите си и тяхното изпълнение? В следващото видео ще говоря за архетипа на войнат. Ако ти е любопитно как прилагам тези принципи в своята работа, можеш да разгледаш портфолиото на сайта ми bobikostadinov.com или да ме последваш в Instagram. Благодаря, че изгледа това видео и до скоро!